При повдигнатото настроение около празниците и дългогодишната традиция събра много хора на площада в Димово, за да се повеселят заедно. Петрана Рангелова, заместник кмет на община Димово, поздрави присъстващите с настъпващите празници. Винаги, когато наближават коледните празници и новогодишните празници, всички хора по света, всеки дни от нас, се чувства някакси особено и по различен начин. Това е така, защото коледните празници са празниците, които носят много приятни емоции, много преживявания невероятни, много радост споделена между хората и радост споделена в семействата. Това, което искам да ви пожелая от името на господин Светослав Славчев, кмет на община Димово, от името на цялата общинска администрация и от свое име, Коледата да ви донесе много, много радост. Нека да дойде и да носи и занапред много здраве, много кураж, много вяра и сили, за да преодолявате всяко едно препятствие, което ще се изпречи пред вас. Пожелавам ви една весела и щастлива Коледа на всички вас. Приветствие поднесе и Красимира Андреева, председател на читалището в град Димово. В навечението сме на едни от най-светлите и изпълнени с надежда празници. Рождество Христово и Нова година. Времето, когато ставаме по-добри, по-всеотайни и по-милосърдни. Времето, когато различията не ни разединяват, а напротив, показват ни колко много мъдрост и любов има в това да приемеш другия. Обградени с поуката и с опитите на изминалите дни, нека посрещнем Коледа и Нова година с вяра в новото начало. Нека светлината на коледната нощ, надеждата и добрите ни дела водят в нашето ежедневие и нека новата 2024 година бъде година на сбъднати очаквания. Пожелавам ви, както от мое име, така и от името на членовете на читалищното настоятелство, да бъдете здрави, щастливи и вярвайте, че доброто е благодетел и прави чудеса. Светли, благословени, коледни и новогодишни празници! Музикална програма представиха детският фолклорен състав Штурче, фолклорен състав Бързици, певческата група към читалището и самодейци. Стани, ние, господине, чекрите, готико си. Снежинки, разпилайте чергите, меки, подруми широки и тесни пътеки. Бяха помчета и гъди, бяха засвежени греги, пъти спертите се вие, селото се крие. Добри! И какви ще бъдете? Добри! И малко
малко непослушни. Все така защитна съм, нали? Присъстващите се почерпиха с традиционна баница и греяно вино. Тържеството продължи с всеобщо веселие на площада. Катерина,